В това накратко, много накратко илюстративно се състои неадекватността на съдебната процедура. Ние искаме да се създаде специално производство за родителски спорове, което да може адекватно да отговори на потребностите на родителите. Да има такъв механизъм в Гражданския процесуален кодекс, който да позволи тези спорове да се разрешават адекватно и на време. Ние сме го подготвили и ще запознаем публиката съвсем скоро с него. Останалите неща са борбата с родителското отчуждение и въпроса за произхода, но тях сега няма да ги разглеждам, за да не отнема времето на останалите. Благодаря. Благодаря на Пламен Борисов. Пак казвам, един от хората, които направиха страшно много да имаме законопроекти за споделено родителство. Маркирам един акцент от неговото изказване, че ни е необходима адекватна намеса на съда и социалните служби. Адекватна, повтарям. Намеса на съда и социалните служби за решаване на проблема. Заради проблемното правосъдие и заради едно от нещата, които сега ще ви покажем, това ще ви го покажем след малко, Европейска конвенция за правата на човека. Хайде де. Така, заради проблемите с споделеното родителство, заради намесата на държавата в личните отношения в семейното право, имаме ситуация, в която България е осъждана 8 пъти. Заради намесата в правото на семейство на хората. Тоест, заради това, че съда е преценил, че трябва да прецака един от двамата родители, извинявайте за думичката, и за това ще ви говори Стилян, който написа едно писмо от Стилян, колко 50 и колко страници беше, или повече. Стилян Александров. Да, здравейте, Стилян Александров. Мисля, че беше около 40 страници, които препращат с линкове към може би още 400, но това няма значение, важно е съдържанието, какво искаме да кажем. Това, което трябва да се каже, ясно и категорично, че България е осъдена 8 пъти до сега в Европейския съд по правата на човека за това, че всички институции по веригата, наречена защита правата на децата или запазване висшия интерес на децата, не работят. За съжаление, съвсем наскоро излезе статистика, че България е втората най-корумпирана страна в Европа, мисля, че след Унгария. В тези процеси какво е осъдил Европейски съд по правата на човека? Осъдил е така наречените социални служби, за това, че само изготвят един социален доклад, констатират и толкова. Не предприемат нужните действия съгласно Закона за защита на детето. Осъжда полицията за това, че идва на място, констатира, че съдебното решение не е изпълнено и отразява го в докладите си и толкова. Осъжда прокуратурата за това, че тя просто не желая да изпълнява законите. Осъжда българския съд за това, че съдът е задължен служебно да следи за децата, родени след брака. Той не следи. Това са констатациите. За съжаление, България е страната, която по статистика на Европейския съд по правата на човека, която е най-осъждана в този съд. И тук възникна въпроса, вие бихте ли си дали детето да бъде отглеждано от тези институции? Уважаеми родители, тези институции се гриждат в кавички за вашите деца, за това да не бъдат, както казва психологията, отвличани
от другия родител. Защото тези отвличания, при които неотглеждащия родител не вижда детето си с години, има майки и така и бащи, носят тежки психически разстройства на децата. Това го има и на страницата на Държавна агенция за закрила на детето. До нощни напикавания, до гризение на ногтите и така нататък. Психологията е категорична. Нарушаване на семейната структура води до тежки психични разстройства. При което детето, след като порасне, свикнало на това насилие, както казва съдия Геновева Илиева от Варна в статията си "Институционално безсилие пред родителското отчуждение", то не е безсилие, то е беззаконие. Както казва тя, детето може да се превърне в психопат. След време, когато порасне, да търси своите жертви, дали са мъже или жени. Тази пресконференция не е за бащите. Тя не е против майките. Тя е за децата. За тяхното здраве. За тяхното бъдеще. И много често в пресата се казва разведените, бащите. Не, господа. Това е тема за здравето на децата ни. За съжаление, статистиката е, че повече от половината бракове в страната се разпадат. И тук вече става въпрос наистина за национална сигурност, за национално здраве. За най-ценното, което имаме. За смисъла на живота. Това са децата. Победата в съдебните битки, както пише Държавна агенция за закрила на детето, това е първа победа. Нищо не сте спечелили. Просто сте унищожили детето си. Благодаря ви. Благодарим на Стилян, който като всички нас е емоционален. Понеже той засегна, както виждате, темата е толкова всеобхватна и толкова теми излизат. Стигнахме до това, че имаме съдебни абсурди, имаме победи в съдебни битки, които всъщност водят до страдания на всички страни и най-вече на децата. Имаме обаче едно правосъдие, което спазва някаква архивна, мухлясала схема от последно 1974, мисля, че беше последният закон, който определя липсата на равноправие между двата пола. То не е закон, е постановление на пленума на Висшия съд от номер 1 от 1974 година, ако трябва да бъдем точни, който определя майката като по-добрия родител. Всъщност нещата много са се променили. Ние сме 40-51 години по-късно и света е съвсем друг. И тази мухлясала схема води много често до абсурдни съдебни решения, като това да бъдат ограничавани правата на детето. Сега Иво Дошев, който има дете, между другото също като мен, аз пропуснах да се представя Стефан Августинов, моят казус също е във Варна, дете, което е ограничено при срещите си с него само до при него 15 км, при мен е фиксирана община Варна. Иво, заповядай. Здравейте, Иво Дошев се казвам. Това, което наблюдаваме много често, не само от съда във Варна, а и от други съдилища в България, е прилагането на право, което е изкривено поради факта, че липсва пропорция и е изключително дискриминационно. Това, което аз мога да ви разкажа, е за един пример, който мой личен пример. И съм си направил труда да ви покажа една графика. Виждате ли тази червена точица? Това в момента е територията от света,
която моето дете, което е почти на 4 години, може да види. В момента, в който детето навърши 4 години, територията се разширява. Само че аз живея в София. Детето ми, поради решение от районния съд във Варна, е лишено дори от правото да посети домът си в София. Яна има легло, в което никога не е спала в моя дом. Поради така стеклите се обстоятелства. Липсата на пропорция в прилагането на правото, липсата на идея за равнопоставеност между родителите е огромен проблем. Това, което в момента се случва в България, е по принципа победителят взима всичко. The winner takes it all. Тоест, отглеждащия родител взима правата върху детето. Не си представяте, че детето ми, както и децата на Стефан, нямат права да пътуват с другия родител. Имат. Неограничени почти. Но децата биват лишавани от възможността да прекарват време с родител. И като локация, и като време. Друг огромен проблем е липсата на правоприлагане по отношение на родителското отчуждаване. Какво значи родителско отчуждаване? Има една много проста дефиниция какво представлява. И тя е много елементарна. Когато двама родители обичат детето си или децата си, но единият от тях се опитва да прекъсне емоционалната връзка с другия родител. Тогава се случва родителското отчуждаване. И родителското отчуждаване минава през 3 етапа. Първият етап, той е най-наивният, да кажем. Обикновено отглеждащия родител започва да разказва на детето по отношение на другия родител, репутацията и така нататък, как се е стигнало до тук. Това е чисто етапа на едностранната комуникация. Вторият етап вече става по-опасен. Тогава детето започва да се страхува и заема страна в този родителски конфликт. Нарича се конфликт на лоялност. Детето започва да се чувства объркано по отношение на това какво точно се случва и усеща, че трябва да заеме позиция. И третия етап, вече той е най-тъжният, когато децата отказват контактите с неотглеждащия си родител, а отглеждащия родител ехидно гледа отстрани и се наслаждава на ситуацията. Това в последствие се оказва огромен проблем по отношение на психиката на децата. Много често те в последствие разбират какво са причинявали на неотглеждащия си родител. Често се стига до опити за самоубийства и други фатални изходи. така че това, както Стефан преди малко спомена, е проблем за националната сигурност. Имаме над 500 000 деца, български деца, наши деца, които са в тази рискова ситуация. И ако институциите, в това число Народното събрание, най-вече, не предприеме максимално бързо, адекватно действия, ние в момента сме заплашени пред демографска криза. Изключително голям проблем, защото тези деца в момента са малки, но те са следващите български граждани, които растат и ще се превърнат в хората, които ще управляват и ще движат тази държава. Ние не можем да си позволим нашите деца, здравето им, психиката им да бъде увредена, защото институциите не работят. Благодаря. Благодаря на Иво, и той е емоционален. Имаше един политик, който ми каза, когато търсихме съдействие, къде ви е улицата, къде са ви хората на улицата. Ники е тук от Варна, той ще протестира след малко пред Министерството на труда. Ако искаш, седи на микрофон да те чуят. През седмица съм в град София по режим на лични отношения да идвам да се виждам детето, тъй като майката избяга на 9 септември. Ники от Варна, само да отбележим. Отписа детето от училище, където трябваше да започне синът ни първи клас. И за да може да го отчужди от мене,
дойде да живее при леля си, която в момента оказва натиск над съдебния изпълнител и над съда, Софийски районен съд, да не водят дела по член 182, алинея 2 от Наказателния кодекс. Държавният съдебен изпълнител наложи на майката 8 глоби, но нито една не е пратил към съдът. Защото нейната леля, която се казва Мира Радева, може би всички сте виждали. Само извиняй, Да. нека да не влизаме в личната тематика, защото тя ще е много, много дълга. Проблемът е в социалните служби. Първият ми протест ще бъде там, защото когато дойдат на място, социалните ми казват: нас не ни интересува решението на съдът, нас не интересува какво ще каже детето. И аз тогава питам, след като имаме съдебно решение, за какво са тези съдебни решения, когато никой не ги спазва? Как може да питаш 6-7 годишно дете какво то ще каже? Ако детето каже няма да отида на училище, неговото мнение ли трябва да вземем? И социалните пишат тези доклади, които са, както казаха вече, нямат никаква наказателна отговорност. Точно заради това аз съм взел един по-различен начин и метод, който е много ефективен, но това е, нека може би за сега да не... Да, мога да кажа. Ефектът ми е следният: излизам пред Агенция социално подпомагане, назовавам имената на Ана Ананиева и на нейните заместници и искам възмездие. 5 минути след това слизат долу и проблемът се решава. Така ли трябва да бъде? Ако нямаме закон, ние не можем постоянно да ходим по протести, да искаме възмездие срещу институции. Трябва да дойде закон и този закон трябва да бъде избран от народните трябва да представители. се спазва. Ники, благодаря ти, много напредваме във времето. Ники протестира всеки 2 седмици пред Агенцията за социално подпомагане. Има и още протести. Готви се. Христо закъснява Симеонов от Пловдив заради трафика. Той искаше и щеше да ви разкаже. В Пловдив са много активни в протестите. Улицата идва. Това исках да кажа. Сега Милен, който ще ни каже за отписването, понеже и Ники го... Моля те, изключи си микрофона. Ники го спомена. Отписването на децата и не спазването на закона в частта си, ето Семейен кодекс на Република България, член 122 и 123, че и двамата родители са с равни права. Много е важно да уточним това, което говорим като решение на съда за временно предаване на другия родител да ползва някакви права, важи за ежедневните права и затова има тълкувателни решения на Върховния касационен съд. Общите права, свързани с образование, здраве, пътуване и всякакви други неща са на двамата родители, независимо от това, което се случва. Правният абсурдистан в България обаче води до това, ето чухте от Николай, социалните не ги интересуват. Те дават думата на едно малолетно дете. Знаете ли какъв е парадокса? Едно малолетно дете, ако иска да пуши марихуана, да скача от моста и да прави всякакви неща, никой няма да му разреши. Но когато това малолетно дете казва: аз не искам с тати или с мама, с неотглеждащия си родител, всички, полиция, социални, прокуратура, съд казват: ама то детето иска. А знаете ли още по-големия парадокс? Ако някой от нас, неговия син или дъщеря, малолетен, отиде, от тези, които виждаме децата си по 30 часа месечно или по 60 часа месечно, отиде и убие свой съученик, примерно, ние ще лежим в затвора с 60 часа месечно родителство. Някой от нас, чието дете го е навършило. Ние ще лежим в затвора, ако детето извърши по-тежко престъпление. Ние ще лежим в затвора с 60 часа месечно с това дете. Милене, за децата, за отписването и така нататък. Здравейте, Милен Зарев се казвам. Благодаря ви първо за интереса и че сте ни уважили. Аз накратко искам да кажа първо за последиците от това отчуждаване върху децата. Като е доказано, че децата се нуждаят от някакъв пример как да се справят с трудностите в живота в съвсем ранна възраст, а не от една изолация, която да ги кара да се чувстват отхвърлени и изоставени и засилват чувството им на несигурност и безпомощност. В тази връзка, когато децата са толкова малки, те се нуждаят преди всичко от двамата си родители, което
всичките ми колеги са нали, на това мнение. В частност с това, което Стефан каза за преместванията и за нелегитимните премествания на децата от детски градини, от училища. Аз просто ще дам един пример с мен, който е доста пресен пример. Моите деца, две малки момчета на 3-4 години, бяха преместени от една детска градина в друга, като аз го разбирам от доклад на социалните, както колегата също има проблем с тях. Аз нямам проблем с тях, но го разбирам от социалните, че е заявено от моята съпруга, че децата са преместени без мое съгласие и знание. Задава се въпрос на институциите, на директорката на това учреждение и се обяснява, че не се знае дали съм дал такова съгласие, което е пълен абсурд, което нарушава този член 123 по всякакъв начин. Но това безнаказано деяние, абсолютно никой в момента не носи никаква отговорност.